Това е наистина един много добър пример за успешно сътрудничество между двата музея, Национален исторически музей и Регионален археологически музей Пловдив. Анализът на съдовете от Панагюрското съкровище беше извършен по заявка на НИМ в дирекция изпитателна сертифицирана лаборатория Евротест Контрол, която е сертифицирана в ИСО, чрез микрорентгенов анализ, проведен с сканиращ електронен микроскоп с енергийно дисперсивна рентгенова система. Анализът беше извършен от специалиста Христо Станчев. Работата на експертите продължи около 5 месеца. Като специалисти, чиято мисия е оказването и достойното представяне на културното наследство на България и предаването му за бъдещите поколения, счетохме, че наистина сме длъжни да огласим резултатите от тази експертиза пред обществото, независимо, че в момента задълбочаваме изследванията и подготвяме обстойна научна монография. Преценихме, че едно кратко издание, което всъщност излезе от печат през 2015 година и което днес имаме да удоволствието да подарим част от екземплярите на Исторически музей Панагюрище, е необходимо заради реалната възможност научните факти, до които достигнахме, да бъдат изопечени по някакъв начин или поднесени и тълкувани на парче, с намерение да се хвърли сянка на съмнение върху държавните институции, музеите, професионализма и научната етика на музейните специалисти. Първото действие, което предприехме, беше да се приобщи към съкровището единственият фрагмент от ритон с инвентарен номер 3201, част от крилото на сфинкса върху дръжката, който е предаден в археологически музей Пловдив още през 1949 година и никога не е напускал музея, можете да го видите долу вляво. Едва ли специалистите, които първи са се докоснали до панагюрското злато, са предполагали каква ще е медийната съдба на съкровището, но тяхното действие да го запечатат и да не го закрепват на мястото му върху ритона с глава на Амазонка е промислено в бъдещето. Фрагментът беше донесен от Славка Чернева и Костадин Кисьов и беше разпечатан в присъствието на директора на НИМ, членовете на комисията и много журналисти, които бяха акредитирани да присъстват на пресконференция. При опита за напасване на отчупената част се установи абсолютно съвпадение в зоната на счупването на фрагмента и запазената част от крилото на сфинкса върху дръжката. Демонстрацията, разбира се, беше извършена пред всички журналисти и медии. Бяха взети също така две проби от ръба на отчупеното крило. Измери се неговото тегло, което е 1,72 грама. И следвайки научната и професионалната етика, отново в присъствието на всички, фрагментът беше запечатан и върнат обратно в археологически музей Пловдив на същия ден. Работата продължи с извършване на микроскопски оглед, макрозаснемане на детайли и участъци от всеки съд, и се определиха местата за вземане на проби за анализи. Според световните изисквания за идентификация, всички те са описани в експертизата, както и в книгата, към описанието на всеки съд. Паралелно с анализите предприехме изследване на иконографските характеристики, стиловите и технологичните похвати при изпълнението на композициите, фигурите, декоративните елементи и надписите върху съдове. Тези наблюдения, разбира се, бяха съпоставени с описанията в главна инвентарна книга на Археологически музей Пловдив и с първите публикации на съкровището, направени от Димитър Цънчев, Петър Горбанов и професор Иван Генедиков, съответно през от 1950 до 1961 година, последно на професор Генедиков. Накратко ще ви съобщим изводите на екипа относно автентичността на златното съкровище, което в момента е експонирано в залата на Исторически музей Панагюрище. Извършените анализи показват, че то е изработено от високопробно злато, над 22 карата, с примеси от мед
и сребро в различни съотношения, като в експертизата и в книгата са дадени подробни таблици с състава на всички 9 съда. И съответно са описани местата, откъдето са вземани пробите. Подобни наблюдения е направил и Димитър Цънчев, който се е консултирал с майстори златари, отбелязва, че златото, от което са изработени съдовете, е около 23 карата. Установеният състав съответства на този на автентични предмети от класическата и елинистическата епоха, разбира се, на които са правени изследвания и тези, които са публикувани. Съпоставката между анализираната проба от крилото на сфинкса на Кана 3201 с тази взета от запазената част от фигурата върху дръжката й показа почти еднакво съдържание на злато, сребро и мед с минимални отклонения, които варират между 0,65 до 1,62%, което е още едно неопровержимо доказателство за автентичността на изследваната културна ценност. Още една подробност, която разбира се не е била възможно да се установи с техническите средства от 1956 година, е отбелязана всъщност за първи път в настоящото изследване. Това е, че при по-големи увеличения под микроскоп, в тялото на амфората ритон се виждат сребристи включения с разнообразни размери и форма. Анализът показа, че те съдържат елементи от платиновата група, а именно ириди, рутени и осми. Единственият начин, по който самородни образования на елементи от тази група могат да спаднат в златото, е при вторичното им отлагане заедно с разсипно злато, това, което се добива в коритата на реките. Процесът на отливане те остават непроменени, ръбести и с неправилна форма, както можете добре да видите на слайда, неравномерно разпространени златната матрица и причината за това е, че тяхната точка на топене е много по-висока над 2000 градуса от тази на златото. Частиците застиват и не се деформират при обработката, тъй като са много твърди. Присъствието на тези самородни образования означава, че част от златото за изработката на амфората е алувиално, т.е. добито при промиване на речни наноси, а запазването на включение от платиновата група доказва, че изделието е изработено от древно, нерафинирано злато, което също така е един от основните и общо приети в световната наука критерии за доказване на автентичност. При проведените изследвания се установи също, че всички съдове с изключение на фиалата са изработени следвайки една и съща технологична схема. Отливане на тяло в обобщена форма, т.е. решена композиция, но без детайли, вероятно по метода на изгубения восък. Най-високите релефи и устията обаче са допълнително обработвани отвътре и отвън чрез пластична деформация. При това на места се е стигнало до голямо изтъняване на метала, а дори до разкъсване последвало запояване с кръпки, умело прикрити в детайлите. Фигурите, надписите и отделни елементи от сцените са допълнително обработени с моделиращи и цизелиращи пуансони. Ефектът на високия релеф е бил подсилен и чрез потапяне на фона, т.е. потапяне на гладките участъци между фигурите. Ако някой има въпроси относно технологията, госпожа Светла Цанева може да обясни много подробно и компетентно всичко това. Допълнителните елементи като рога, дръжки, уши, крака, лапи и други на съответно фигурите са изработени отделно и са фиксирани, тук малко избързах със слайда, за което съжалявам. Очите на елените, Овена и трите богини са фасетирани допълнително, което е свидетелство, че някога вероятно са били инкрустирани. Технологията, по която са изработени съдовете, съответства на начина на изработка на златни предмети от античността, установен в редица изследвания на признати световни учени. В допълнение са констатирани някои специфики, антични поправки,
нарушени връзки, дефекти, разпуквания и нацепи по контурите на високите релефи, които не е възможно да се възпроизведат точно в съвременната епоха. Ето няколко примера за наблюдаваните технологични особености и дефекти. Основното тяло на амфората ритон е изработено по описания по-горе начин. Дръжките са оплети отделно и са пухи, но масивни, за да издържат теглото на съда. Особено ако той е пълен с течност. Предните крака на кентаврите, които стъпват на устиния ръб, са отлети отделно до полянната става и са фиксирани щифт и припой към горните части. Това е улеснило както напасването на дръжките, така и заздравяването им. При избиването на релефа на двете негърски глави при отворите за пиене се наблюдава разкъсване и допълнително запояване. Ритон с протомен на козел. Част от предните крака на козела заедно с копитата, рогата и ушите са изработени отделно и са фиксирани с припой. Върху дясната страна на протомето на козела, под фигурата на Артемида, ясно се забелязва дълбока следа, нанесена от инструмент при откриването, което е отбелязано и в публикацията на Димитър Цончев. Ритони с глави на Елен и Овен. Изработени са по един и същи начин. Дръжката, ушите и рогата на Елена са отляти отделно и са фиксирани през предварително оформени отвори, щифтове и припой. Разклонените рога са монтирани чрез щифтове в долната си част, които влизат специално направени отвори на челото и след това са припоени. При ритона с глава на Елен номер 3197, който виждате тук в доста голямо увеличение, под основата на единия рог личи ясно капката от остатъчния припой, там има и червена стрелка. Тази подробност е отразена още в публикацията на Цончев от 56-та година, а както виждате и сега присъства върху въпросния съд. Подобно съвпадение на лице и по отношение на наблюденията върху очните ябълки на двата Елена, Овена и женските глави, както видяхте от предишния слайд, те са фасетирани допълнително. Нещо, което не е обягнало на Димитър Цончев, според който очите са били съставени от изпъкнали прозрачни стъклени частици. Инкрустация вложена и в очите на Овена, както и на женските глави. Между впрочем, такива украси през елинистическата епоха се срещат и в други изделия от злато по българските земи. Една изключително интересна подробност, която до сега не е отбелязвана в нито една от публикациите на Панагюрското съкровище, че в много участъци от цизелираната декорация на ритоните, както и в точките на надписите, се наблюдават останки от твърд синьо-черен инлей с метален блясък, т.е. едно тъмно вещество, с което е украсен допълнител. При анализа му се установи, че съставът, който не е типичен за по-късните ниела, би могъл да отговаря на една от рецептите, запазени в лайденския папирус номер 10, който е от 3 век след Христа, тъй като съставът на едно от споменатите в ръкописа вещества, асен, все още не е изяснен, предстои определянето му по емпиричен път. Всъщност това е един от изключително важните наблюдения, до които стигнахме във връзка с изследването на Панагюрското съкровище, то, както и други подобни, си струва да се задълбочат и очакваме изключително интересни резултати от това. Високото съдържание на сяра в пробата, взето от съответните участъци, е свидетелство за прилагането на смес от сулфиди, т.е. можем да говорим за вид ниело. Традицията на украса на златни произведения с ниело датира още от Вълчетрънското съкровище, и това също е едно от убедителните и категорични доказателства за автентичността на предметите. Хани ритони, женски глави, тълкувани като Амазонка, Хера, Афродита, Тина, има различни тълкования. При кана номер 31201 ясно личи как предните крака, предните части на лапите, с които сфинкса стъпва върху устиния ръб, са изработени отделно и са свързани към фигурата щифт и припой. Едната връзка е била до толкова неудачна,
че се е наложило в последствие тя да бъде подсилена чрез един пръстен, допълнителен пръстен или кръпка гривна, както се вижда много ясно тук. Именно на тази кана принадлежи фрагментът от крилото на сфинкса, който беше дискутиран в началото. При следващата кана, номер 31-200, при оглед под микроскоп се наблюдава следното. Майсторът първоначално изработил една огърлица, след което се опитал да я заглади и да скрие следите от нея, като е моделирал друга. Тази особеност е отбелязана и в публикацията на Цончев, който предполага, че нанесените малки вдлъбнати окръжности в основата на шийката вероятно представляват украса или е трябвало да прикрият следи от припояването. При кана 3202, също с глава на Атина, вероятно на жена Шен, която се отличава от останалите, се забелязва технологичен дефект. При изковаването главата на левия грифон върху шлема на богинята е пробита и впоследствие поправена с кулка. Технологията при изработката на фиалата се отличава значително от тази на останалите съдове. Тялото е оформено чрез коване от дебел златен лист с избито умбо в средата и отдебелен устиен ръб, върху който са нанесени с матрици декоративни елементи в три пояса. Главите са дооформени, а при употребата на съда са деформирани, което ги прави да изглеждат различни. Върху главите с по-висок релеф се забелязват финни перфорации. Умбото е подсилено отвътре с масивен пръстен, който има 12 равномерно разпределени щифта, служещи като нитове, с декоративни главички, оформени като розети. Можете да ги видите ясно на този слайд. Като начин на изработка, стил и украса, съдът има малобройни паралели. Златна фиала с жълъди в музея Метрополитен, фиала от района на Сицилия и други. За съжаление, с неясен контекст, не се знае какво е местонамирането им. Наблюденията върху стилистичните особености и технологичните похвати при изработката на съда от Метрополитен и неговите аналози показват редица сходства с фиалата от Панагюрище. Според състава на основното тяло и на припоите, използвани за съединяване на отделните елементи към съдовете, могат да се обособят няколко групи. И тези резултати в общи линии потвърждават типологизацията, направена от професор Венедиков и Ерика Симон при изследване на съкровището, които разделят съдовете на три групи въз основа на стилов и епиграфски анализ. С особена стойност за изследването са анализите на припоите. При едната група с по-голямо съдържание на мед, а при другата група с по-голямо съдържание на сребро. Това е белег, който насочва към различни ателиета, в които вероятно съдовете са били изработени и е още един от неоспоримите критерии за автентичност. Трябва да подчертаем също, че резултатите от тези изследвания потвърдиха и визуалните наблюдения, направени в публикацията на Цончев, който забелязал, че златните припои са с различно оцветяване от червеникаво до бледо, което разбира се се дължи на различното съотношение мед и сребро в тях. Имената на изобразените божества са изчупени в пунктир на старогръцки език, фатически диалект, юнийски корекции, което е най-ясно доловимо при ритон с инвентарен номер 3197. Това обаче не би могло да локализира ателието, в което са изработени съдовете, тъй като в ранната елинистическа епоха продължава процесът на превръщане на етическия диалект в общо елински и постепенно чрез смесването му и обогатяването му с юнийския. Има много примери, особено в надписите, когато юнийците вплитат родни форми в етическия диалект. Четвъртият ритон с инвентарен номер 3196 се различава по форма от останалите три, тъй като вместо глава има протомена козел. Този слайд можете да видите името на богинята Хера, за разлика от предходния ритон, който показах, което тук е изписано в юнийски диалект
И това е аргумент в полза на тезата за изработването на съкровището извън границите на архивата. И накрая, но не на последно място, за да елиминираме всички съмнения, е необходимо да разгледаме малко по-подробно резултатите от контролното измерване на теглата на отделните съдове. Данните, получени при измерването в НИМ през 2014 година, са от калибрирана и нивелирана електронна звезда и те бяха съпоставени с първите измервания, вписани в инвентарната книга на тогавашния Народен музей Пловдив и по-късно публикувани с корекции в книгата на Димитър Цончев на немски език от 1956 година. От съставената тук таблица, която виждате всички, се вижда ясно, че разликите са минимални, а обясненията за тях са твърде прозаични и далеч от сензацията, ако търсим такава. При съпоставката всъщност на данните от контролното измерване за целите на настоящото изследване и първото измерване се установи, че първо, нека да подчертаем, което е особено важно, че измерванията са извършени с различни уреди. Първо, 49-та година, не е ясно с какво е измерено, вероятно обикновена везна, както и 56-та година. Непременно трябва да подчертаем този факт, след което през 2014 година се мери на електронна везна. Знаете, че дори най-малката промяна в условията, температура и така нататък влияе върху резултатите, много по-чувствителна, така че разликите са нормални. Да не говорим за това в наръчниците по метрология, колко пъти, какви измервания се препоръчват и сложни формули, по които трябва да се изчисли най-достоверното тегло, чрез многократни измервания. Така, обаче, тук можем да видим и още няколко подробности, които правят впечатление. Аз се надявам, че виждате добре цифрите. Очевидно, съдейки от разликите в колонка 2 и 3, при работата си върху публикацията на съкровището, Димитър Цончев е извършил повторно измерване на съдовете, за което свидетелстват и някои разлики между теглата, които са записани в инвентарната книга на музея и тези публикувани през 56-та година. Когато сравним теглата, това сигурно също ви прави впечатление, на ритон 3198, който е вписан в инвентарната книга на Пловдивския музей с тегло 678 грама, в публикацията на Димитър Цончев от 56-та, той вече е с тегло 689 грама, което е наистина голяма разлика. Но, за съжаление, не знаем точното обяснение, но това би могло да е грешка при измерването или пък техническа грешка, просто техническа грешка при първото вписване. Тоест, вместо 687 грама, цифрите да са разменени 678. Това също е възможно. Не е рядко, за съжаление, всеки от нас, работещите в музеи, допуска подобни технически грешки. Но важното е те да бъдат открити и коригирани. По-големи разлики се забелязват също и при първото измерване на ритон номер 3199 през 49-та и съответно през 56-та година. Това е ред 4 на колонки 2 и 3. В същото време теглото на съда от 56-та година, което е дадено през 56-та година, се различава само с 0,92 грама от това измерено през 2014 година. Можете да видите колонка 6, ред 4 от таблица. Подобни разлики се установиха и по отношение на теглото на най-тежкия съд от съкровището, амфората ритон. При първото измерване, отразено в инвентарната книга на Пловдивския музей, записано тегло 1700 грама, което е с 5,25 грама по-голямо от публикуваното от Цончев през 56-та година тегло. Това са колонки 2 и 3 на ред 9. Резултатите от контролното измерване през 2014-та показаха разлика само от 1,36 грама в сравнение с теглото от 56-та година, което, както подчертах, вероятно се дължи на измерването с различни видове уреди.
при каната номер 3201, каната към която принадлежи фрагмент от крилото с главата на Амазонка, при нея е отбелязана разлика от 0,75 грама при първото и второто измерване. В инвентарната книга на Пловдивския музей изрично отбелязано, че въпросната кана е мерена заедно с фрагмента от крилото на сфинкс върху дръжката, който отчупен още при намирането на съкровището и не е напускал археологически музей в Пловдив до 2014 година. Това обяснява и разликата с 1,46 грама и съответно с 2,22 грама при измерването през 2014 година, което е направено без крилото. Единственият възможен извод, който се налага до тук, е, че при първото измерване, както и при вписването на теглата на някои съдовете от съкровището през 1949 година, са допуснати грешки, които са били коригирани в последствие чрез повторното измерване на Цончев. Те обаче не са били отразени в инвентарната книга на тогавашния Народен археологически музей. Всъщност, някои от разликите в теглата през 2014 година се дължат и на отстраняването на стари материали, които са били използвани в реставрацията и укрепването на някои от съдовете на Панагюрското съкровище. Ако някой има въпроси, отново колегите са тук и могат да отговорят по-подробно. Всъщност, това, което изложихме в настоящото изследване, надявам се, ако имате въпроси, ще ги зададете, надявам се да предизвика интерес, категорично потвърждават автентичността на Панагюрското златно съкровище, както и неговата принадлежност към ранно-елинистическата епоха, края на 4 век преди Христа. Благодарим ви за вниманието.